Добър ден, приятели, аз съм Милян 2009, днес ще играем Soccer Star във Facebook. Не. Ама знам какво са правили там и бали са само. Не. Не, бе! Бара-бара-буру, бари-бара-буру, бара-бару-кар. Атанас иска шамар. Корнер! Вау! Да ти иба под каталелина. По земя корнер не може да биш да ти иба майката. Ти плече по въздух може да. Лъжи са с всичките. Подавам на тос. И той прави спешъл атак и не може да вкара, защото на камата, разбирате ли? Защото е педал. Да, той човека греда удря. А, вкара слушалката. Ага, покорим се парца да го и бъл майката просто. Бара, бара, бара. Бире, бире, бире. Кон да ти го натресе. Аз вече ги водя 1-0, дръжте ми мамула. Обаче си мълча, че Иван ме е бал. Ще... Който иска да ми изпрати покана във Facebook, ще си изпрати... Туря там един линк на профила. И ще видите моята простотия. Направо 5 човека падат. Всичките ме заобиколили с топката. Аз съм и направо нацкам като, взимат ми и нацкам като и направо всичките падат. Ебах ти нинджи си деца, тези дети игра срещу тях. Самурая 3. Ще вземи меча, ще ми отрежи главата. Аз съм вкарвал с... Вкарвал съм с главичка. 3-1! 3-0! Дръжте ми, мамула! Аз правя специална атака! Уху! 4-0! Аз ги прекъсах, Тесла! Аз направо съм въртил въздуха, аз съм паркур нинджа, бе! 5-0! Дръжте ми, мамула! Паскуда му прави. Бара, бара, бара! Бере, бере, бере! 6-0 си! Турю го 7-0. Аз ги бих като светкавица. Имам още 30 минути. Ще има руди тучи тучи. Ще го спъна той кадър само свал. Аре обаче ще кажа, пичи пешо го ебал. Ай си ти, педал стучилка. Духа на моята мазилка. Вземе да изсъхни. 9-0! Дръжте ми кула! Дръжте моята кула! Знаете, че аз нямам главичка, ама куля, угащите. А, куля имам. А, простотия! 9-0! 9-0! И бал съм ги умамула! Чао, аз бях...